Здравейте! Благодаря на Ники, че ме представи. Аз съм Йордан, по-известен като JD в общността. Първо всички чуват ли ме добре? Защото аз обичам да си мръкам малко под носа, така че ако някой не ме чува, да дига ръка и да казва. Днес ще си говорим за Gutenberg. Това е апдейт на презентацията, която миналата година по време на ноемврийската среща на юзер групата направих. Така че, да, правилно отбеляза, че това е старата презентация с нови неща. Защо Gutenberg? Всъщност, първо малко за мене. 23 години се занимавам с тази работа, твърде отдавна. Имам малко студио за разработка на WordPress проекти и се занимавам с всякакви различни неща, от качеството на въздуха до WordPress проекти. Защо Gutenberg и защо е толкова актуален? WordPress фондацията и Automatic много активно решиха през 2017 да пушват новия редактор, като това от не е на известни години. И затова се ме кръстил презентацията, че е един път, по който продължаваме да вървиме. Разбира се, на презентацията трябва да почне с цитат. За да е по-готино. Това е един цитат от Лао Цзъ, който, нали, казва, че живота поредица от събития и промени и че не трябва да се съпротивляваме на тия промени. Това много точно описва какво се случва в Gutenberg и в WordPress екосистемата, защото част от промените малко се налагат отгоре, други се органично стават отдолу. И всъщност това е част от процеса на разработка на неща с Gutenberg. Как в началото хората, които са измислили концепцията за Gutenberg в Automatic, са си мислили, че ще се случат нещата, предполагам е било нещо ето такова, а реално в момента всъщност разработките с Gutenberg са нещо ето такова. За добро или за лошо, по-скоро второто. Преди Gutenberg как разработвахме WordPress проекти с PageBuilder? Предполагам, всеки един от вас е ползвал поне някой от тези, ако не и още PageBuilder. Защо съм ги задраскал? Това е мое лично мнение, че това е едно, как се казва, заразно зло, което трябва да бъде преустановено в WordPress екосистемата. Да, могат лесно се направят някакви бързи сайтове, които обаче са неползваеми в дългосрочен план. При нас доста често се напоследък идват проекти, които в общи линии подменяме това, което се вижда отдолу под сайта. Т.е. сайта изглежда по същия начин, но вместо някакъв page builder минаваме на Gutenberg. Много мога да говоря за това колко не е окей да ползвате редактори на страници. Какво да ги правим? Ами груба. Точно това се случва с редакторите. Бориме се с тях и накрая се получава някакъв резултат, който след някоя друга версия или след следващата версия представя да бъде този резултат, който сме искали. И нямаме никаква сигурност какво ще се случи в дългосрочен план. Стигаме до Gutenberg. Това е една кратка история на самия проект до момента, като ключовите спетка, да. Само че не се вижда в телевизора. Ключовите релиси са с WordPress 5.0, когато Gutenberg всъщност влезе в ядрото и стана основния редактор на съдържание в админа на WordPress. И януари миналата година, когато мисля, че 5 нещо беше, преди 6 беше, когато влезе сайт едитъра, макар и доста урязан и тогава не ставаше за нищо. Миналата и тази година има инкрементални леки нововведения, които не звучат
кой знае колко, като ги гледаме едно към друго, малко като апдейтите на Apple се, се случват нещата, с малко, на често. В 6.0 имаше част от сайт едитър, всъщност фул сайт едитър стана сайт едитър и се въведаха част от нещата, за които след малко ще говоря. Интересен ще е релиза, който е 6.4, който идва сега в края на ноември. Също не в края, на другата седмица. Но и за него ще кажа след малко. Колко от вас не сте ползвали Gutenberg? Добре. А класически редактор ползвали сте или някакъв друг спеч редактор? По-сходно не. Добре. А от тези, които са ползвали, кои са нещата, които ви спечелиха да ползвате Gutenberg? Добавяне на продукти в блог статиите. Добре. По-леко се зарежда по-бързо. Добре, още тук. Това, че нямаш избор, така или иначе тя... Да, това е цялата работа, защото колко псугни влезе. Можеш? Аз съм поведен да тъпкани и си взема каквото има. Добре, всичките тия неща са вредни причини. За мен най... причината, която ме спечели, освен това, че имаме бързина. Мисля, това беше много основна причина. Е експириенса на админ потребителите, който винаги се подминава, когато се прави един web проект. Нали всичко се фокусира върху фронтенда, върху крайните потребители, админите. Каквото дойде, както каза Стан, по нямаше избор. Ами всъщност точно това е, че с Gutenberg до голяма степен може да се управляват и начините, по които админите интерактират с системата, с въвеждането на съдържание. За съжаление, не мога да го скриншотна, защото NDA, но правихме една система за управление на съдържанието, която беше базирана на роли с съответни пермишени и така нататък, която се възползва Gutenberg супер добре и всъщност Gutenberg е много добър фит за такъв тип решения, в които може да кажете кой какво може да прави. И отделно е супер лесно за употреба, като това, което виждаш отзад, е всъщност това, което виждаш отпред. За разлика от PageBuilder-ите, в които виждаш блокчета, редишени блокчета, натискаш някакъв бутон и гледаш какво се е случило, евентуално. Как може да правим Gutenberg? По два начина. Ползваме готови неща или ние си ги пишем. Какво значи готови неща? В WordPress Marketplace, стора, не знам как точно в момента се нарича, репозиторито, да, вече има доста плагини, които добавят различни функционални блокчета за галерии, за слайдери, за какво ли не. Ако някой му трябва някакво блокче, което бързо и лесно да използва, без да има много претенции за това, може да си намери. Това са част от по-популярните такива плагини, които с тях носят много блокчета. Пак казвам, когато някой му трябва нещо бързо и лесно, ето го, всеки един от тези останалите плагини си има свой набор от проблеми, които носят. Особено, що се отнася до оптимизация на сайта за бързина и за скорост, пак се връщам на това нещо. Но това вече са конкретни неща, които всеки един трябва да си избере, когато си събира набор от инструменти, с които ще работи по конкретния проект. Така. Другата сила на Gutenberg, когато използваме готови неща, са патърните, които в WordPress 6.4 още повече ще бъдат застъпени. Колко от вас са ползвали патърни или ползват патърни на ежедневна база? Добре. Хубавото на патърните е, че специално от моя опит го казвам, много лесно се обясняват на клиенти.
много гъвкаво се създават шаблони, които клиентите да разберат, че са шаблони и които те лесно да могат да модифицират. А отделно имаме и community generated патърни, които може да се използват, т.е. за някакви сравнително тривиални и стандартни случаи може да използваме такъв патърн и да си наредиме каквато там страничка ни трябва в момента. С 6-4 всичко става патърн, ако трябва да сме честни. Тъй наречените reusable блокчета, които ние създаваме някакви набор от блокчета, с които си създаваме някаква компонентче и ги решаваме, че ще го преизползваме в сайта. Reusable блокчета вече се казват customized patterns или нещо такова беше. Да, тук съм дал пример как дали да има подобен патърн. Другия вариант. Начаваме да си кодиме. Можем да го правим, имаме уменията, имаме или пък имаме хората, които да го направят това нещо за нас. Тук нещата пак отново се разкрояват като път, т.е. ако сме стигнали до пъти, в който може да кажем ползваме нещо готово, ползваме нещо наше, когато ползваме нещо наше, отново стигаме до два пътя, ще ползваме PHP или ще ползваме React. Реално ползваме и двете. Много хора казват, ами Gutenberg е нещо, което ще убие PHP в WordPress общността. Значи тая приказка за умирането на PHP в интернет, в WordPress, в я слушам сигурно 15 години, ако не и повече. Имам сериозни съмнения, че това ще се случи. Но имаме два варианта за правене на блокчета. Единият вариант е с PHP и с плагини тип Advanced Custom Fields или някои от подобните, които ни дават доста приятен интерфейс към Gutenberg API-то и всъщност, ако някой не може да пише на React или на JavaScript или не иска, иска да си пише на PHP, може да си направи блокче. Понеже това е апдейт на миналогодишната презентация, за последната година, специално за NCF, те много добре интегрираха доста от новите API-та, които идват с Gutenberg, като част от съвсем новите, които са 6-4, ще дойдат, които са малко ще говоря, вече са вкарани. И блокчета, които са правени с PHP, почти изглеждат колкото native feel, като тези, които са правени с React. Разликата е, че не е толкова what you see, what you get вътре в админа. Тоест, ACF блокчето е все пак правено с плагин за полета и си набор от поленца, в които нещо се попълва. Другия вариант е вече да си го напишем native с React. Документацията за правенето на такъв тип блокчета се подобри за тази година много значително. Миналото година беше пълна трагедия. Сега поне имаме документация, особено в Developer WordPress.org. Така че може да чуете, лесно може да влезе, да прочете и да започне от някъде. Отделно има вече доста такива стартер инструменти и пакети, които boilerplate, да започнем от някъде и да започнем да правим нашото блокче. Така, тук съм дал пример за какво представлява едно най-просто обикновено блокче. Така, окей, направили сме си блокчетата по един по друг начин, почваме да ги ползваме. Обаче в някакъв момент ще трябва да разширяваме още нещата. Ползваме Gutenberg, много яко, супер е, но не винаги.
Защо? Това, с което WordPress доскоро беше известен, че той е backwards compatible. Това някак да стане да е backwards compatible вече. Минаваме към по-нови версии на PHP с WordPress 6.4, минималната версия, минималната препоръчителна версия ще бъде PHP 8. Макар че ще работи с 7.4, но това е препоръчителната версия. По-стари неща по-скоро няма да работят, въпреки че може да сработят. Въобще backwards compatibility-то малко вече издиша. The bug yourself approach отново съм го оставил, защото голяма част от документацията, макар и да има значително подобрение в нея, все още липсва. Какво имам предвид? Малко ще покажа няколко сайта, които са много полезни за това какви компоненти може да ползваме в един сайт. Било то контроли, било то някакви добри практики. И това за мен, което, а и предполагам и за вас, е нещото, което мене много ми липсва. Бавното въвеждане на някакви неща за сметка на други, които са вкарани в roadmap-а. Едно от такива неща, които наистина ми се иска да видя час по-скоро в WordPress, ама не знам дали ще доживеем преди WordPress 10 сигурно, е мултиезичността. Да, да. Кога? Както се казва, адано манадо. Ужас. Така, говоряки за компоненти, всъщност, колко от вас работят с React, имат представа от React? Известно количество хора. В React компонентите са отделните блокчета, с които мога да изградиме нашето блокче. Така ще го кажа по-простичко. Един от тези сайтове, за които казах, че са супер полезни и удобни, wp-gb.com. Това са различните компоненти, които може да ползваме. Слайдери, селектове, аутокомплитове и така нататък. Това в core документацията липсва. Или е на едно такова място, което е това е линк от core документацията, който е в GitHub-а на Automatic на този адрес. А между другото, после презентацията, предполагам, Ники ще я пусне в групата, така че може да видите за всяко едно от тези неща, отдолу съм оставил линкове. Връщайки се на това, което споменах за да нашата работа като хора, които разработват web проекти с WordPress и това да помогнем на хората, които ще ползват админ частта, живота им да е по-лесен. Когато направим правилните контроли, има доста по-малко грешки в управлението на съдържанието. Предполагам, доста често ви се случва, правите някакви страшни неща и минава някой след това нашляпва едни неща, които ти си такъв, добре, това сайт, че той е счупен. Ага, защото някой вкарал някакви глупости вътре. Така че да, чрез компоненти правим хубави неща. Accessibility, той може много да каже за accessibility колко е, колко става или не става в момента. Последната една година направиха значителен прогрес в тази посока. В началото, когато пуснаха Gutenberg при WordPress 5 и след това вече в 6-те версии, accessibility, особено в админ панела, беше трагедия. В момента имаме доста напредък в тази посока. Можете само драма. Казах напредък. Горе-долу добре. Така. Няколко път си споменавам за WordPress 6.4. На 11 ноември мисля, че излиза официалния релиз. Нещата, които ще влезат вътре, не са чак толкова вау.
но са готини. Едното от тях е въвеждането на Phone API. Това е особено адекватно за нас като хора, които сме в държава от Европейския съюз, в която GDPR действа. Защото, примерно, може да си свалиме шрифтовете от Google, да си ги качим при нас и да си ги ползваме локално. Защото намесвам GDPR, защото когато е Google, privacy, Google следи някакви неща през шрифтовете. Във Франция има случаи за подобно нещо, в което една голяма компания беше глобена много милиони, точно заради Google Fonts. Така че, ако бяха ползвали такова нещо, т.е. по-скоро ако имаха нещо такова тогава, можеха си поспъстят някой друг, някое друго евро. Блокхукс. Предполагам, за хората, които са се занимавали по някакъв начин с WooCommerce, хуковете са нещо, което им е много познато и нещо, което много ползват. С 6.4 имаме най-накрая хукове към блокчетата, т.е. може да използваме конкретни действия, когато някакво блокче бива вкарано в конкретна страница, т.е. при insert в пост или когато е рендерирано във фронтенда. Аз лично съм най-любопитен и съм най-ентусиазиран за този нов фичър, който ще го вкара, защото наистина доста неща биха могли да се случат значително по-лесно и доста по-синес. Друго нещо, което си е стар фичър, не е от 6.4. Може би трябваше да го вкарам, когато при създаването на блокове е екстендването на блокове. Какво значи екстендване? Взимаме някакъв блок, който дали от плагин, дали си от блоковете, с които идват с ядрото на WordPress. И може да направим, грубо казано, кавър версия на този блок. В случая тук съм показал стилове, което е друг начин, по който може да управляваме как блоковете да се държат и по-скоро как да изглеждат. С екстендовете на блокове, примерно най-тривиалният случай, екстендването на query loop блока, в който може да добавим допълнителни неща, които искаме да направим с дадено query. Аз и моят екип, в ежедневната ни работа, много често го ползваме това нещо. С другата страна. Така. Споменах WooCommerce. В момента вече с Gutenberg до голяма степен може да правим доста прилични WooCommerce сайтове с много малко PHP. Това са скриншоти от реален проект, който почти сме го пуснали. В смисъл, той е готов, клиента просто 6 месец не го пуска. Като може да видите, че това е, тук съм скриншотнал един архив и една единична страница. WooCommerce екипа в Automatic и там хората, които контрибютват към WooCommerce, доста голям прогрес направиха към WooCommerce-ките блокчета за Gutenberg. Има доста неща за оправяне още, но като цяло, пак казвам, WooCommerce сайт с сайт едитър вече е доста постижимо нещо. Ние за момента имаме два проекта в продъкшн, които работят и връщам се на скоростта. Почти out of the box вадиме някакви чудесни резултати в Google PageSpeed. Тоест, това много спомага за оптимизирането на подобен тип проекти. Говорейки си за Gutenberg, ръка за ръка той си върви с сайт едитъра. Харесва ли ни не? Аз в началото, като видях сайт едитър, си казах, тия хора са побъркали, нещата от тия за посока Wix и такъв тип начин за управление на съдържанието. Тотално бях скептичен. В момента съм на 180 градуса.
Защото в началото не ставаше за нищо. В момента, както видяхте с Вукамърския пример, могат да се управляват доста неща чрез сайт-едитъра. Конкретен пример отново с Вукамърс е, че примерно чрез сайт-едитъра може да се правят тотално различни листинг страници за отделни категории. Едно време трябваше да се правят тия неща с PHP, с кондишъни, ако е тая категория, покажи онова, ако е тая категория, покажи това. В момента всичко това е нетив и е вътре в ядрото. Отново сайт за референция, когато да ни помага за разработката на Gutenberg и сайт едитър проекти. Много приятен ресурс. Намерих го по случайност и затова съм го сложил, защото мисля, че ще ми е много полезен. Говорейки си за теми, понеже това е, когато разработваме нещо за WordPress и въобще тая екосистема, или е плъгин, или е тема, или и двете. Но понеже темите могат да носят и функционалност, не са само представителна част, в момента се получава ето тази сегментация между типовете теми, които в момента може да направим. Едните теми са тези, които са чисто Gutenberg и сайт едитър теми. Другите, които са ги някакви класически, много не ми харесва този термин, но старите PHP теми, в които си следва стандартната WordPress структура на иерархия на WordPress тема, които по-скоро, нали, са нещо, което постепенно ще бъде депрекейтнато в някакъв етап. И хибридните теми, които като всяко едно хибридно нещо е нещо като едното, нещо като другото, но нещо като нищо. Хубавото до някъде, ако особено трябва да рефакторирате някой по-стар проект към нещо по-ново, е, че част от нещата може да ги преместите в сайт едитъра, част от нещата може да ги оставите като стари темплейти, тип класическа тема. Това работи, особено за някакви по-PHP интенсив неща. Пак казвам, малко като електрическите коли. Общо взето имате не best of both worlds, а worst of both worlds. Така, кратка статистика, трябва ли да ползваме Gutenberg? И с това моята презентация завършва, така че ще се радвам да задавате въпроси, коментари, ако някой друг може да сподели нещо по темата, ще се радвам.